Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с празничното студио на предаването Агрофорум. Ето че дойде време да изпратим 2018 година. Повече или по-малко успешна, с повече или по-малко предизвикателства, но и възможности. През цялата тази 2018 година ние от предаването Агрофорум имахме желанието да ви показваме най-новите, най-интересните, най-работещите идеи, машини и технологии в земеделския бизнес, създадени и внедрени с единствената цел да направят това производство по-рентабилно, по-успешно, по-конкурентно. Правехме го през очите на нашите репортери и на нашите камери. Днес ще се опитаме да го направим през очите на хората, пряко ангажирани в този бизнес, с цялата отговорност на това, тези иновации, за които говорим, да достигат по най-бързия начин от производителите до крайния потребител, фермерите. Днес казвам добре дошъл на господин Филип Цветков. Здравейте! Той е менеджер за България на компания за земеделска техника, а както знаем, без земеделски машини просто няма как да говорим за земеделие днес, нали така? Здравейте, днес от вас няма да искаме да ни се отчитате какво свършихте през 2018 година. Всеки един от нас натоварва една година с личностни очаквания в зависимост от своите желания и успокоението е, ако те не се сбъднат, че идва следващата година. В бизнеса обаче не е така. Там нещата трябва да се планират, там ритъмът на нещата, които се случват, е друг, предполагам. Така че нека да започнем с това как от ваша менеджерска гледна точка беше 2018 година в земеделски план. Здравейте. От моя гледна точка това беше една средно добра година. Пазара се движеше според горе-долу, според очакванията ни, предвижданията ни, плануването, което правихме горе-долу в този период миналата година. Ние си постигнахме това, което си бяхме поставили като цел, което значи, че бяхме с една идея по-добри от предишната година, т.е. доволни сме. Това е добре, че залагате, надграждате вашите амбиции в бизнес план. Какъв беше пазарът на продуктите, които вашата компания предлага? Общо взето добър и в рамките на очакваното. Ние така имахме конкретни идеи в кои сегменти да положим малко повече усилия, за да направим следващата малка стъпка напред. И предвид факта, че постигнахме резултата, затова и си позволявам да кажа, че сме доволни. Очаквате една така добро приключване на годината. Много важна част, когато говорим за този ваш бизнес, важен акцент са инвестициите. Каква беше в това отношение като бизнес климат 2018 година, като възможности за инвестиции от страна на фермерите, разбира се, в техника и от страна на агроиндустрията? За всички ни годината беше предвидима. Нямаше такива фактори, които да ни дават излишни надежди или да ни отчаиват. Съответно, като се започна от клиентите ни, те да си базираха така инвестициите на база на реалностите, нуждите, така адекватно планиране и съответно покупки, което за нас е добре. Това прави работата ни малко по-предвидима и да речем се най-дея по-лесна. Няколко пъти споменахте, че трябва да има някаква предвидимост и в тази връзка 2018 ясно приключва. Какви са така амбициите ви за 2019 година? Имате ли контакти с фермери? Какви са техните намерения през 2019 година, които съответно се отразят в вашето очакване и планиране на развитие на вашия бизнес през следващата година? Генерално очакваме подобна година като обем на пазара и като развитие. Естествено, на нашите лични цели са с една идея малко по-амбициозни. В разговорите с фермерите, изключая така, винаги, всяка година, в края на краищата, има определени моменти, определени периоди, определени събития, хеле пък метеорологични, които понякога ги притесняват или ги правят по-неуверени, друг път в обратната посока. Това са нормални неща. С две думи, очакваме една предвидима също година. Българските фермери в готовност ли са за новостите в агротехниката? Но за това след малко от Филип Цветков. Сега се връщаме към другите теми в предаването. В програмния период 2014-2020 година Европейският съюз ясно заяви един от основните си приоритети – иновациите. Общата селскостопанска политика от твоя страна дава инструментите, чрез които иновациите в земеделието и хранително-вкусовата промишленост да бъдат насърчени и подкрепени. Но в каква степен това ще бъде направено и дали страните членки ще се възползват в максимална степен от предоставените им възможности, зависи от всяка държава по-отделно. Но преди всичко, какво са иновациите и защо са необходими?
В последните месеци по темата за иновациите в земеделието се говори все по-смело и в България, и то с нужната конкретност. Темата е сред акцентите на най-авторитетните агрофоруми у нас. Винаги е имало, между другото, яснота какво е иновации. Това е внедряването на нов продукт, процес, модел на работа, който да донесе успех в стопанството. Така че тук съмнения като дефиниции няма. По-скоро имаше неяснота, според мен, с дейността на института. Доста я поразсеяхме тази неяснота, че всъщност Европейския съюз и в момента подпомага внедряването на иновациите на ниво стопанство, не по принцип, не научно-развойна дейност, а чисто практически, чрез така наречените оперативни групи, т.е. сътрудничество между различни заинтересовани, зависимост от иновацията, която има нужда земеделския стопанин. Няма ли нужда на някой фермер? Няма каква иновация въобще да говорим. Така че това стана ясно според мен и стана ясно, че в следващия програмен период тази политика за подкрепа на иновациите ще продължи. Така е заложено и в проекта на регламент. И другото, което е много сериозен акцент, е дигиталните иновации, като част от всички иновации, трябва да намерят своето място в новите стратегически планове, които бих трябвало да напишем. И наистина да могат много бързо нашите фермери да ги внедрят, за да си повишат печалбата и продуктивността на стопанството. Дигитализацията – друг основен фокус в перспективите на земеделието. Това ли е бъдещето за сектора? За мен и за института категорично да, защото ние трябва да се сравняваме не само вътре помежду си, но и с целия свят. Например, в Щатите това е начин на правене на бизнес, използвайки всички съвременни технологии, които могат да ти повишат твоята конкурентоспособност като фермер. И аз мисля, че постепенно наистина и нашите фермери започват това да го осъзнават, започват да ги внедряват, но за да може да не е спорадично един да прилага една технология, друга, те трябва да имат първо съвети, някой да ги консултира за това, коя е най-подходящата, т.е. необходимо е да имаме IT developers, разработчици на български, консултанти, съветническата мрежа да действа, всякакви научни звена, които биха могли да подпомогат, браншовите организации, като камари или каквото има в съответните държави, и пари, и инвестиции, които биха могли да дойдат наистина от програми за развитие на селските райони. Следващия програмен период държавата пък от своя страна трябва да създаде средата, в която те могат да използват тези цифрови технологии, което означава освен финансирането, достъпа до широколентов интернет в селските райони, грижа на държавата, събирането на данни с инфраструктура, да речем метеостанции, пак е ангажимент на държавата, подобряване на цифровите умения на фермерите, отново ангажимент на държавата, създаването на дигитални иновационни хъбове, нещо, което вече се практикува в при нашите партньори от Европейския съюз, и затова не е лошо и ние да обърнем поглед, който всъщност представлява едно място, където да, грубо казано, да си напазаруваш технологично знание за твоето лично стопанство. Хакатони да се правят, това са IT специалисти, отиват примерно няколко дена или седмици в едно конкретно стопанство, разглеждат му целият процес на работа и му предлагат, ако има нужда, някакво технологично решение, което да му помогне на този човек да си намали примерно разходите за производството или пък по друг начин да си увеличи печалбата. Ще прегърне ли родното земеделие идеята за иновациите и с какъв успех, предстои да видим. Животновътството не е сред най-привлекателните сектори, но въпреки това и в България имаме добри примери. Една такава успешна ферма е в пловдивското село Гълъбинци. Семейната ферма на Димитър Гърдев има затворен цикъл на производство. Тук се отглежда дойни крави и развива се зърнопроизводство, а в мантрата се произвежда кисело мляко и сирене. За сега амбициите на фермера са насочени към увеличаване на животните, оптимизиране процесите на работа във фермата с въвеждане на роботизация и софтуер за управление на животновъдния обект, за което се работи по нов проект. Преди година били одобрени и в момента са на етап изпълнение. Земеделието става общо взето доста динамично. Тези неща, които преди
10 или 15 години съм виждал в Западна Европа, дойдоха и при нас, наложиха се като практики и оттам дойдоха и някои доста големи подобрения, но и също дойдоха и някои проблеми. Но това си част от играта, както се казва. Стопанството, което преди години е произвеждало малки количества пшеница, царевица и слънчоглед, днес доста се е променило. Това е модерна ферма с иновативно оборудване и около 200 глави добитък. Какво бихте казали на младите хора, които твърдят, че в България няма работа, единственият изход е да емигрираш? Имате ли шанс в земеделието? Всеки има шанс в земеделието, който знае какво прави и може да се труди. И най-вече да има желание и воля да го направи. Не бих казал, че на Запад ще е по-лесно или по-трудно. Да, най-идея ще е по-лесно, защото лесно ще се намират работа и ще се изхранват семейството, но идеята е добра, но после става едно чувство на неудовлетвореност, че не се останах тук в проводните си места. Просто камъка се стежи на мястото. Стопанството са на почет, немското технологично оборудване и европейските технологии за отглеждане на животните. Дойните крави се хранят от 5 години с висококачествен силаж от специални царевични хибриди. Тенденцията е за увеличаване на средния млеконадой. Какъв професионален съвет бихте дали на всички животновъди, ако говорим специално за храненето? Като съвет бих дал животновъдния сектор е, той е по-скоро един от най-трудните сектори и в този сектор на практика нещата много варират, както при цени на млякото, така и при различните видове субсидии. Животновъдите са много затруднени от всяко едно естество и на практика човек, за да е успешен, той трябва да бъде много иновативен, много успешен и общо взето да получава и ни доста високи резултати, за да може да бъде рентабилен на този нестабилен пазар, така ако мога да кажа. Това е и идеята на животновъда – оптимизацията на производство и повишаване ефективността. Това е и пътя на всяка една съвременна ферма. Светът се променя с изключително бързи темпове, което няма как да не се отрази и на земеделието. Добрата новина е, че то ще става все по-актуален отрасъл с все по-голямо значение за човечеството, смятат експертите. Похвални са и усилията на компаниите в сектора да предлагат комплексни решения за фермерите. Някои от тях бяха представени на тази годишния семинар на Асоциацията на зърнопроизводителите. Портфолио с утвърдени и нови продукти за растителна защита, нова иновативна генетика, зимна маслодайна рапица, дигитална платформа. Това са само част от предложенията към агробизнесмените у нас. Факт е, че 2018 година по отношение на земеделието се оказа една от, може би, най-трудните години, които колеги казват, че си спомнят, да не кажа, може би, най-трудната. Поради много неравномерното, поради климатични условия най-вече. По отношение на растителната защита, това, което беше много интересно, е, че през пролетта, поради засушаването, имаше така колеги, които решиха да се опитят да спестят от второ фунгицидно третиране. Разбираемо всичките предизвикателства, които се срещат и тяхната цел да оптимизират разходите в стопанствата, ги накара да направят тази стъпка. Само че това, което се оказа, е независимо от сухото време, кафявата ръжда се появи, дори след третиране с фунгициди, които бяха закъснели. Какъв е извода? Интензитета в българското земеделие по отношение на производство на пшеница и ечемик е вече на такова ниво, че ние не можем да си позволим да оптимизираме или по-скоро да спестяваме от третиранията с фунгициди. Житните култури трябва да се опазват от началото до края на вегетацията, препоръчват специалистите. У нас все още се разчита на две фунгицидни третирания. Второто фунгицидно третиране е изключително важно, за да се опази културата от ръжди. Предизвикателства са и появата на новите болести в резултат на новата генетика, която навлезе на българските полета. Друга нова възможност за земеделците е иновативна продуктова линия семена рапица. През август месец, когато ние всъщност придобихме този бизнес, много бързо успяхме да се организираме и така да намерим отново съмишленици в лицето на българските земеделци,
които, макар и на много малко декари, разбира се, тестово, това е съвсем нормално, когато се внедрява нов хибрид, насяха семена от конвенционална рапица и Clearfield рапица на много по-малки участъци, защото там нямахме семена. Това, което виждаме към момента, е, че хибридите се представят добре, въпреки изключително тежката есен. Предполагам, че колегите са направили добър избор, защото е важно все пак да имаш и условия, за да произвеждаш едно живо растение. За сега нещата изглеждат добре. Нашата основна цел ще бъде да тестваме много внимателно в партньорство с българските земеделци, както винаги до сега, действията и качествата на тази нова генетика и ще можем да бъдем полезни, още по-полезни и в тази култура. Друг силен акцент в иновативната растителна защита са хербицидните решения. Следва най-интересното от изложенията, които организира Националната асоциация по коневъдство през 2018 година. За поредна година на хиподрума Стефан Караджа край Балчик Националната асоциация по коневъдство организира Ден на българския производител. Традиционната проява е номер едно от календара на Българска национална асоциация по конни надбягвания. Стартовете бяха разпределени в 6 гари, а призовете са именувани на известни български деятели в конния спорт през годините. Пред публиката се представиха три жребци – Темп, Трапер и Яким. Журито определи за шампион на породата арабска шагия в раздел жребци-производители Трапер. Арабска шагия – кобили майки. В този раздел пред журито застанаха 5 кобили майки. Шампион в категорията е азбука – арабска шагия, категория подрастващи кончета. На първо място комисията определи Амал. На изложението Национална асоциация по коневъдство представи най-добрите екземпляри при породата чистокръвна арабска. На над 100 декара площ животновъди от всички краища представиха над 700 от най-добрите животни на страната. Това се случи по време на най-голямото животновъдно изложение, организирано от Министерството на земеделието, храните и горите и Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдството. Като част от програмата на форума беше и награждаването на най-елитните породи у нас. Изключително вълнуващо и атрактивно беше представенето на Национална асоциация по коневъдство. Специални награди получиха няколко коня с богато родословно дърво и впечатляващи резултати в конния спорт и българското коневъдство. За четвърти пореден път националното изложение за художествени занаяти и изкуства в троянското село Орешак събра на едно място най-красивите екземпляри от породата български тежковозен кон. И отново към специалния ни гост Филип Цветков за модернизирането на агропарка у нас. Интересното е, че като говорим за инвестиции, нали, едно е намерението на фермера, намерението на предприемача да инвестира, нали, друго е възможностите. В тая връзка, окей, възможностите може би не винаги са в зависят от нас, но вие как усещате българските фермери, те с готовност ли посрещат инвестициите, новите неща, които се предлагат на пазара? Все повече говорим за иновации, които наистина правят земеделското производство по-рентабилно. Като ставим на страна възможностите, те като дух, като настроение, как са? Според мен и като дух, и като възможности са добре. Догонват европейските години, си колеги. Море. От известно време маги изпреварват в доста случаи, да. Без притеснение мога да го кажа. За мен е впечатляващ пътя, който изминаха българските фермери, преди факта, че всъщност голямата част от тях са започнали бизнеса си не преди поколения, а преди 2 десетилетия или по-малко. И от нулата са стигнали до едно ниво на бизнес, което е много високо. И много, ако си говорим за съвременни технологии, факт е, че голямата част от тях ги познават. Ако все още не ги използват лично, знаят за какво става въпрос и мислят по темата. Че, нали, възможността за инвестиция е следващата крачка, съгласен, да. Но всичко най-ново, което го има на пазара, не само в нашата компания, при колегите, е в България и не само в нашите шоуруми, но и на полето. Можем да кажем, че всички иновации, които излизат на световния европейския пазар, просто те по най-бързи начин достигат и в България. Нали така, то благодарение и на
компании като вашата. Това е нашата работа. Да, и уверено може да го потвърдим. Ние успяваме, защото нашите фермери го търсят. Много от вашите компании винаги подчертават колко важна е обратната връзка с фермерите, дори по отношение на инвестициите, на това да внедряват новите разработки. Вие поддържате ли такива и какво е вашето мнение според вас, тези иновации, които вие им ги предоставяте, те отразяват ли се по някакъв начин в производството? Става ли то наистина по-модерно, по-рентабилно? Има ли такъв знак? Да, то може да се открои в последните няколко години като засилваща се тенденция голяма част от фермерите да търсят варианти за намаляване на разходите си, за оптимизирането им. Съответно всичките тия нови технологии, които предполагат по-минимални обработки, най-общо казано, им помагат в това отношение. Ние пък сме доволни, че може да отговорим на търсенето. Факт е, че новите технологии все по-така стремглаво навлизат. Други ритъма, казахте, някои са започнали преди примерно 10 години. Тогава беше един ритъм на това да подновяват агропарковете си, нали, да приемат новостите. Последно време сякаш нещата са в много по-голяма динамика, което и определят земеделския бизнес като така доста динамично развиващ се сектор. Успявате ли да отговорите на техните очаквания? Примерно някои от фермите вече пък следят, имат достатъчно информация и знаят какво търсят. Кое е по-добрият клиент за вас? Човека, който не знае какво търси, или човека, фермера, който е наясно с новостите и знае какво ще му свърши работа? И в тази връзка, така, осъществявате ли добри контакти с тях и чисто консултантски услуги? Задължително да ги има всичките клиенти, като типаш. Това е и нормалното положение. Това е разнообразието, това е чара на професията. Категорично да, това е прави интересно. Факт е, че понякога ни поставят така на по... по-деликатна ситуация, да речем, когато наистина някой тип клиенти наистина се интересуват от огромна част от детайлите на съвсем нови неща, което за един търговец трябва така да го стимулира да си свърши работата много добре преди разговор. Тук е и мястото на добрите специалисти в една фирма. Нека да поговорим за това колко важно е в един такъв бизнес като вашия добрия екип, хората, специалистите, които могат по най-добрия начин да се презентират и да осъществят контакт с земеделците. Ние на практика на всички нива в фирмата гледаме да сме в ежедневен контакт, личен с клиентите си. За екипа напълно съгласен. Не мисля, че има някъде работа, която може да свърши без адекватен екип, без хората. В частност, ние от години така работим за доразвиване и по-нататъчно развитие на сервиза, който след продажбеното обслужване, което предлагаме. Много важен, много важен фактор при избора на... Да. През миналата година сме така доволни от напредъка, който отбелязахме, но това никога насмогване няма. Така че всъщност остава един вечен приоритет. Следващата година сме си поставили цели, които да ни дадат така перспективата на къде да вървим и в какво точно се развиваме, но това е фокуса. Както се казва, всичко е под контрол. За момента, да, слава Бог. Няколко пъти споменахме, нали, технологиите, с какъв по-бърз ритъм навлизат. Тази връзка, нека да, ако може да ни кажете, примерно, какви новости очаквате през 2019 година, ще има ли пак приятни изненади за фермерите, иновации, по какъв начин те ще се отразят, тяхната ефективност, каква ще бъде? Горе-долу тенденцията е такава, каквато споменах, намаляване на обработките. Автоматизация, най-общо казано, за максимално възможна част от машините и процесите, така че да бъде опростена работата на операторите и да се уморяват по-малко по време на тая работа. При нас и производителите, с които работим, предстои така сериозно обновяване на значителна част от гамата продукти. Така че новости и премиери ще има от наша страна доста. И това е хубавото. Да. Ще бъде интересно. Ще бъде интересна година. Гостувате ни в студиото като менеджер на компания, но не е тайна, че винаги има и нещо лично. Затова сега нека да ви питам, вашето лично предизвикателство през 2019 година какво ще бъде? Аз принципно не обичам да славям такива революционни предизвикателства, по-шло традиционно такова. Да направим следващата малка стъпка напред, според пътя, който сме си начертали. Предстоят
едни от най-хубавите празници, така че правим лек завой от служебните задължения, от бизнеса към малко по-приятната част на празниците. Конкретно за Коледа, какво си пожелавате вие в личностен план? Какво е за вас този празник? Отделяте ли му така голямо внимание като една отправна точка за равносметка, за нови очаквани надежди? Старая се, да. Това е чудесно време през годината. Освен, че като... човек се почива, нали? Има време да се види с близките си. Да, разгиле. Да. Да си обърне внимание на семейството наистина и да прекара така хубави моменти в приятна атмосфера. За равносметката, да, съгласен. Това е периода, в който се прави и с тази връзка може и като пожелание да си го поставим. Да, нали? Какво? Равносметката да бъде реалистична. Нещата, които си пожелаваме за следващата година или плануването, именно да бъде така амбициозно. Нека да си повярваме, да си пожелаем. Човек трябва да си вярва. Да, ако не си вярва, просто няма смисъл да се захваща с какво ли не. В тази връзка, нека да чуем вашето послание към земеделския бранш у нас, тъй като вашите професионални усилия са насочени точно към земеделието, към този сектор. Така че нека да завършим с едно послание. Да, към всички ни клиенти да са живи и здрави преди всичко. Защо не да пожелаем на тях същото увереност в собствените сили и така смелост в мечтите им. Много ви благодаря за това участие. Какво да си пожелаем, освен през следващата година, пак да се видим в това студио, пак с добри новини, с усмивка, да говорим пък за следващата година. Както винаги, благодаря с удоволствие. Ви. Благодаря и аз. Очаквайте скоро превъплъщението на първия земеделски интернет сайт в България – Agro.bg. Нова визия, нови рубрики, още повече информация и видеа. Agro.bg. Очаквайте голямата промяна! Над 90 години в над 90 страни по света Пионер доставя на фермерите най-качествените семена и технологии. Повече от 23 години сме на българския пазар. От всеки трети декар царевица в България, това са царевичните хибриди на Пионер. Само от Пионер. Оптимум Аквамакс. Царевични хибриди за високи добиви и печалба. От всеки втори декар слънчоглед в България, повече от един от тях е Пионер. Пионер Протектор. Слънчогледови хибриди за рекордно високи добиви и максимална сигурност. Бъдете и през 2019 година в компанията на списание Агрокомпас. Възползвайте се от специалните ни отстъпки при онлайн абонамент за печатното издание. Само сега абонамент за една година на стойност 40 лева с ДДС и 90 лева с ДДС за две години. Може да се абонирате по най-удобния за вас начин, като се обадите на телефон 0700-263, като попълните талон за абонамент, който ще намерите във всеки брой на списанието, или чрез онлайн формата за абонамент. Каталожен номер на списанието 1053. Агрокомпас. Вярната посока в агробизнеса. Това беше всичко за днес. Гледайте Агрофорум и следващата седмица.